Холдинг компанията Юмко от Враня ще достави на сръбската армия всички поръчани униформи до края на юли, безсъобщено след посещението на министра на отбраната Братислав Гашич в тази фирма. Бранислав Попович, председателят на надзорния съвет на Юнко, каза за агенция Бета, че по време на посещението си в компанията Гашич е призовал ръководството да изпълни договорените задължения към сръбската армия на стойност 300 милиона динара и да й достави униформите до края на юли. Министрът заяви, че Юнко, както и много други компании, не трябва да разчитат на държавни субсидии поради трудностите, които предизвикаха наводненията, каза Попович. Той заяви, че заради стачкуването на част от работниците Юмко закъснява с изпълнението на договорените задължения с Германия и Финландия, на които трябва да достави няколко тона униформи. В холдинг компанията Юмко, която е в процес на преструктуриране, държавата има 60% собственост, а в компанията работят около 1700 работници, от които голяма част е в стачка от януари тази година. Юнко е единствената текстилна компания в Сърбия, която има цялостен процес на производство от конец до финалния продукт, а през последните няколко години фирмата се е специализирала в шиенето униформи за местни и чуждестранни пазари. Утре започва изплащането на майските пенсии на пенсионерите от категория самостоятелни дейности, съобщиха от Пиофонда на Сърбия. Според данни на Републиканския фонд за пенсионно инвалидно осигуряване от тази категория в миналия месец са регистрирани 73 530 пенсионери със средна месечна пенсия от 24 892 динара. Най-ниска пенсия от 13 220 динара са получили 9 000 пенсионери, а най-висока настойност от 121 320 динара са получили над 40 лица в страната. В ученическото общежитие в Босилград тази учебна година бяха настанени общо 38 деца, а броят на настанените през следващата ще се знае след официалния конкурс, който ще бъде публикуван през юли от страна на Просветното министерство. Според правилника за настаняване на гимназисти, местните ученически общежития трябва да предоставят информация за разполагаемите капацитети, което вече направихме и нашият брой 52 легла. Казват тукашното общежитие, подчертавайки, че конкурсът ще бъде обявен в началото на юли, а резултатите ще бъдат готови през август. Що се отнася до плащането на услугите през следващата учебна година, две трети от финансовите средства за ученици от средните училища ще поеме надлежното министерство, а за учениците от основното училище разходите поемат общините. Една трета от средствата плащат родителите, т.е. около 4000 динара. Тази сума включва разходите по настаняване, храна, отопление, хигиена и други допълнителни образователни подготовки на децата в различни области, казват компетентните в Боселеградското общество. Te ZITIEM. Първият конкурсен срок за записване в висши учебни заведения вместо 25 юни ще започне на 2 юли и ще продължи до 24 юли. Така кандидатстването ще бъде от 2 до 4 юли, а кандидат студентските изпити ще бъдат отложени и ще се провеждат от 7 до 10 юли. Поради извънредната ситуация в страната, причинена от наводненията, Министерството на образованието реши приемат на студенти в държавните висши училища да бъде отложен за една седмица. По този начин зрелостниците ще имат повече време да се подготвят за кандидат студентските изпити. Процедурата по записване в първия конкурсен срок завършава най-късно до 24 юли, а данните за останалите места ще бъдат обявени на 31 юли. Вторият срок за записване е от 1 до 20 септември. Подаването на документи за кандидатстване ще се проведе на 1 и 2 септември, а полагането на приемните изпити от 4 до 6 септември. Абитурентите на поселеградската гимназия с нощи в ресторан, докато организираха бал по повод приключване на 12-годишното им образование. Общо 47 са абитурентите, които приключиха учебната 2013-2014 година, а 9 с учениците, които са завършили 3-годишното средно образование профил електромонтьори и техници на електромрежи. До получаването на дипломите зрелостниците ще имат още ангажменти. На 3 и 5 юни са насрочени писмените изпити по сръбски език и избираем предмет математика или чужд език. Защита на абитуренските работи ще се проведат на 6, -ти, 9 и 10 -ти юни, когато приключват всички ангажименти, необходими за завършване на средното им образование. Според учебния календар, останалите гимназисти учебната година ще приключат на 20 юни. В конкуренция на 10 отбори, пионерите на цървена звезда от Белград станаха победители на международния футболен турнир, състоял се през изминалата събота на спортен терен Пескара. Второ място спечели отборът на Прешево, а трето отборът на единство от Качарево. Първият отбор на младост от Босилира за зае четвъртата позиция. За най-добър вратар бе провъзгласен Петър Чучек от Качарево, най-добър нападател Бетими Хмети от Прешево, а най-добър играч на турнира стана Негуш Купсович от отбора Победител. Цървена звезда. Турнира започна с пишна програма в изпълнение на танцовия състав на Центъра за култура и поздравително слово на кмета на общината Владимир Захариев. Капитаните на Цървена звезда, Прешево, Марек и Оризари на четирите езика прочетоха харта хар хар за фейрплей. Не само четенето и приемането на хартата за фейрплей, а и с поведението на терена и спортната игра. Малките футболни надежди от Сърбия, Македония и България показаха, че спорта не признава никакви граници и разлики, както език и религия, заяви председателят на спортното дружество Младо Стефан Стойков. Състезанието се организира за втора поредна година, а тази година има мемориален характер, тъй като се отбелязва в чест на покойния футболист на футболен клуб Младост Владимир Чипев, прецизира Стойков. Организатор на международния футболен турнир Безспортно дружество Младост и футболен клуб Младост, генерален спонсор Община Босилеград, която бе подготвила медали, купи и грамоти за всички участници на турнира. В нашата община утро облачно, вечерта са възможни превалявания от дъжд и гърмотевици, ще духа североисточен вятър със скорост 1 метър в секунда. Температурите ще се движат в интервал от 6 до 20 градуса.